И здравейте, приятели, аз съм Фери Гейминг и днес с мене Кристиан. Днес играем CSGO активна служба. Това е първата ми поредица за моят канал. Играем контратерористи. Както виждате, в ниво от 0 на 2. Ох, някой ме стреля, мамичката. Аз умрех. Те са Много злобно. Те са много силни. Да, верно. Не са баш от най-слабите. Бомба намерих. Ще я паса. Да, аз те гледам. Много си мощен. Давай. Камон. Не, той нищо не е казал. Не, няма такова нещо. Дет. Те ни бият много. Горашей. Я го пътвам. Много отворено нещо. О, човек на игъла бронса много ме кефи. Нали, мене ме кефи яко. Много е готин. Между другото искам да благодаря на Fairy Gaming, че уж трябваше той да си направи реклама за него, а всъщност той рекламираше цяло моя канал, че съм му направил банер и някакви такива. Затова специално се абонирайте за него. Надявам се да направи 1000 абоната. И мерси, надявам се ти да ги направиш. Ега, така. Дай сега да се тепаме. Ти къде си? Аз тръгвам бе. Не, чакай. Не искам бе. Те оттам идват по-точно на мен, по принцип. Ще ръшвам, а? Аз съм на Давай, виждам. чаймата. О, как прескочил на граната обаче. Не, сега ще дойде ето. Защо точно мене се прицели, бре? Уби ме. Аз без да искам някой от нашите гърмим. Ето се тебе. Давай, момче. Знам, че можеш. Ау! Знам, че не можеш. 18 нанесенихте ти. О, е. Значи ние в момента Сме се много- правим на слаби само за клипа. Значи сме много силни. Играме, сигурно имаме CSGO от 2-3 седмици и сме много слаби, така че Брат, малко свикнеме. аз имам от един месец. И аз така, ма това е друг въпрос. Аз съм трети ранг. Почти четвърти. Аз съм трети, ама сме малко слаби. Не ни дрема въобще. Как викат пустиняците... Айде, няма да казвам какво викат пустиняците, че Фери ще ме изреже. Иване. Ей, пустиняците казват това. Хора, клипа е с цел да ви забавлява. Не да бъдем сериозни, да го потвърдим това. Аз казах и в Channel трейлера, че това е целта, ще има забавни моменти. Много ясно. Пуда ти се. Хайде, За къде сме без забава, брат? нали? Да решваме бе, искаш? Айде, ти къде си? На бе. И аз така. Не по-точно. Ама на шорт. Къде си ти? Чакай. Ето тебе. Да видите. Така. Аз хвърлям нещо Аз като мула. заслебяваща граната. Контра Молотов. Контра Молотов. Отдолу идват Къде си? през вратите. Може да мине отгоре. Ето, добре взима. Чак. Ти ще ме тепаш. Тупа от моите. О, стресирам. Двама горе на тунел, брат. Тук и отдолу идват още. Пазете бе, викате ги на бе, да. Браво бе, играч. Трима. Браво бе. Добре бе, играч. Ей, най-ценен играч. Не ги толкова ги направи, леле. За първи път от когато си взех CSGO. Пак на Аби. Аз съм... чакай, къде си? Ама то че си с теб, защото си про. Няма що.
Да ми върши един. Духовни в микрофона обаче. Не. Супер. Добре. Поне аз така си мисля. Да. Не те Ма чувам. това е друг въпрос. Това ти ли си тук зад кашоните? Къде? Не, това не си ти. Къде си ти? Аз съм тук. Ти пазиш там? Не, чакай. Аха, да, видях ти. Окей, не ми се каже на главата само. Извинявам се. Тук е празно обаче. Аз сметнах нещо като мало. Да, виждам. Мама е празно. Ако искаш да ги решваме. Оу, един му замах 70. Ама не можах от теб. А си взимаш. Идва от вратите. Добре, браво. Добре, тук има един. На врати в... Браво е. Ето го Кинг Крис. Окей, още един там. Не знам обаче ще се обърнеш на... Охо, те са двама, бе. Не бе, цели... От шоно те пада единият, другия не трябваше го куцаш. Така, къде са? Его е. Окей, смах един. Давай. Браво бе, играч. Тук има един. Къде? Отгоре. Не. Не така мисля. Сега че така. Тук на вратите. Да, виждам го. Добре, убий го. Браво бе, играч. Би 4 врага, ето си от... Мани. Мисля да си запаза P90-ката, че ми върви с нея. Аз взимам М-ката. Накратко. Емката също много яка. Между другото, мен това ми е любимото оръжие с това. Кое бе, П90-ката или М-ката? Не, емката. И АК-47, защото имам скин на него. Аз искам на АВП-то, то Асимов ли е, ме кефи. Да, и аз много искам много хубав. Много ме кефи. Да, ама е една кана пари. Жълти стотинки. Добре бе, мамо стара. Къде? Тук На вратите. Врати тук. Да, на Б. Добре, ти подпираш тук вратата, окей. Мене ли ме гледаш? Не ме излагай пред хората. Че съм слаб. Тебе те гледам. Его е. По-хубаво оръжие с мене. От мене, извинявам се. То що сам го стреля? Гледай го. Добре, това беше слаб. Всички на А. Окей, асист. Оха. Брат, кога го бих, че тримата мен ли гледаш? Не пада. Мерси. Чакай сега, да си направим реклама колко съм добър. Аха. Че се видиш. Много ясно. Давай бе. Добре, браво. Аз викам за терорист. Помежду другото, обърках се за момент. Добре, аз взимам М-ка. О, аз ще взема този път. Ако искаш пак на върти да хвана. На къде? Бе пак. Айде. Вземах си 50, защото нямам пари. Да, аз понеже бих 4 за това. Аз съм 3-1-4. И имам пари. Къде сте? Опа. Ето ме. Ти къде си, тук ли си или се? Не, ма то се чакали там. Не бе, защото човека. човек ще ни излезе, тук ще ни убият. Да, вие се трябва с ножове. Добре, аз влизам. За сега чисто. Има ли някой? Не, чисто. Идвам. Идва. На къде от... Врати, не бързо, Нас. Значи ме има от гората страна. Там са, бързо. Двама. Аз отгоре ще мина. Двама. Отивам Опитвам се да го взема. на вратите ли? Бихме. Добре, умрях. Аз докато заобикалям. Няма значение.
Добре. Охо. Между другото да кажа, може да снимам на Hitman Absolution, ако ми стане де. Предполагам, че на Медиум може да я подкараш. Дано, защото като гледам клипове е доста яки. Да, може да я подкараш, мисля. Окей. Не знам да ги решвам или да се чакава някъде. На вратите са май имат в центъра. Еге, неколко са. Ти жив ли си? Да бе, Да, в окей. гръб ще дойдат. Да. Виждам ги. Не се Трима. качва тук. Ама го утепах. Не, бързо ми на вратите. Вътре. Пазете там тунела с тук. Тук. Ето го. Браво бе за малко. Това зареждах. Май си метнах това само за Тести. Окей, браво. тъкмо аз да го убия и нека го взе. Найс. Поне съм цака. AK-47. Брат, пази си таланта за нещо друго. Пази си таланта за нещо друго. Нали? Да. Окей. Много мазна ми се DM-ката на хай. Опа, има. Тук на бесме 600 човек. Да. Те видяха, че там идват и заста. Окей. Така, я да видим дали ще ни върнат. Не. Съм тук на дупката. Къде сте? Да. Само се пази. Добре, аз съм... Охо, ето. Там ли? Те как се качиха горе, ако не? Те как се качат горе? Сега На плат? Да, То ги свали трима. аз го утепах това. Да, браво. Къде им набих е чу? Да. Тук вате колко трупа има. Пълно. Пълно с вашкари, брат. Окей. Опа! Орогорски. Найс. Така. Браво, връщаме се. Да бе. Бавно, но славно. Окей. 5-5. Тръгвам аз... Аз съм на Б вече. Не, аз тръгвам... Добре, той е там. Виждам го. Трима. И аз го видях. 4. Жив си, нали? И тук има един. Where is he? Ти къде си, бе? Брат, пише ми, че тук има. Дай на мен. Да, той е тук. Аз съм на вратите. Аз ще минам на дупката. Той е тук. Ей тук. Къде е, бе? Аз па не мога да оцелям 1-2 дена. Къде е това? 26 кръв му взех. Има двама идват. Извинявам се, тук ме викат, изчакайте малко, Криска, сори. Добре, Фери идва с минутка. Аз ще ви говоря някакви глупости около неговия канал. Охо, двама. Така, взехме. Фери е мъртъв вече. Приятели, извинявам се, но един приятел ме викаше. Аз ги занимавам споко. Добре, тая игра взимат обаче. Да. Има един жив. При това напред последва. Да, не взимат ме. Я ти тъпата работа. Случва се. Така, не знам за вас, но на мен епизода ми се струва, че се получи един много добре. Аз ще направя едно АВП. С един игъл. Така, аз ги подвеждам тук някакви гранатки. Имах повечко.
Не съм играл с АВП от отдавна. Добре, тия са... Ма вие влезнахте ли си? Да. Бех тръгнал мет към гранати. Не. Окей, аз вземам двама. Давай, видях, двама ги съм направил. Човече си. Окей, тук някакъв ме спаси. Мерси пич. Добре, вземам. Това е добре. Тая игра е наша. Какво става тук? Какво става тук? Охо. Врати бе. Те са там, ще го пресеш. Добре, бихме ги. Good job, guys. Тук има един Сазимов обаче. Давай, Седи много добре на АВП-то. даваме яко ме кефи. Абе, могат ли ти си изтъркат оръжията без кин? Нещо не знам. Какво викаш? Могат ли ти си изтъркат оръжията без кин? Не знам. Защо питаш? Питам... Що така ми се струва, че мога да се... Един. Един е там. Давай, аз го видих. Къде? В мъглата е, стой тук. Казах ти. Идва ли? Откъде? Сега ще ти кажа, брат. Стой. Добре, идва. Да, видях. Добре, няма. Убиха го. Добре, идва един за тебе. Къде бе? Къде зад мен? Аз... Не, чакай. Идва. Долу е в тунел. Е, тук сега се връща на Б. То с бомбата май идва към вас. Не съм сигурен. Да, баш на там. Точно сега няма как да ми. Идва. Не. Чакали се на базата на терористите. Но не може да се занимава с това, отивам към бомбата. Браво. Аре, обезвредите бомбата. Ние ще направим се. Окей. Следна вратка, ако я вземаме бе. Ти ще направиш още една игра? То не знам, че има. Може. Да, ако искаш още една. Гледаш, стана ми интересно нещо. Няма така, честно казвам. Оу. Да, видях. Това добре ме тресна обаче. Да. Аз па идиота седим там па да ги тепам. Вместо си ходим на Б. Мен ли ме гледаш? Да. Така аз го видях. Окей. Сега че така. Не е там, не е. То е само двама са. Добре, стой да видим. Двама са, единия се чакали тук, където са кашоните, другия от десната страна вече отива към стълбите. Добре. Ето, сега от другата страна има един. Да, сега ще го посрещнем. Давай. Това спаси живота. Да. На една кръв. Да. Само на лекичко. Окей, както и да е. Това е един изтрат ти трехте. Добре е стата. Аз па не знам па колко са. Аз 6-1-6, what the fuck. 38-4-1. Май ми пише по скайп. Па ние като свършим, ако... Не, та няма да взема, като свършиме ще... Направим още една, ако искаш. Да бе, ще спра за малко клипа и след това пак ще го пусна. Да. Добре, то го вземи. Това токсика е добър, ама. О, той ще го да влиза. Давай. Ами не, трима съм. Няма шанс. Не. Да, и да... Трябваше му още не струва. Лего е точно с Симов. Да, много е готино това. Той има и някакви лепенки на F-масата, мисля, че бях. Така, окей. Аз пак са бе. Давай на ако искаш.
Или ти вече ще към бе? Не, аз съм вече... Аз съм по-точно. Аз бях общо обърст. И къде си? Идвам. Айде. Айде. Тук двама и то с Симовия тук. Добре, от него внимавай, ето мен. А не, това не си ти бе. Ох, колко кюпа въхвърлих обаче. Аз съм зад тебе. Не. Нека сега 50. Давай. Пробвай. Стръмнаха, ма не. А, така. Дай ги флашка. Така ти си карам БГ, бе. Май та няма да вземем. Вече не са там. Поне така си мисля. Не се знам. Съм точно с Симов. Не се тук. Опа, един. Един. Идват ли? База човек. А? Един в базата на терористи. Другата. Тя на контрите. Ау, то как не го училих, бе. Ега ти мисли човек. Гледай пак. Той се мести. Опа, то го замах хубаво с хетка. Ама с гръб. В гръб да. Да, а то обаче добре го замах. Случайно беше, ама... Абе ще го запомня. Да, доста добре при това. А, те ще ни бият. Гати тъпата работа. Май губиме. Не. Не вземай. Да, ако той не беше там точно. Браво. Това беше нереално обаче. И хора, са малко ще се върнеме, докато зареди играта. И ето, както виждате, се връщаме. Този път играме терористи. Тук малко ми е лайк, извинявам се. Добре, защото така ми за лайк изведнъж. Ще оправя се. Да, оправяме се. Ама аз също малко се чум човек. Не. В смисъл той е на такова. Чуваш се, сега ще го намаля. Сега не. Добре, аз имам асист от същия. Ето как Също се случи и на загрявката обаче. Ага. И жив ли си? Да бе, ето както видите имам на Тек 9 градска ДД пат. Аз това не знам защо така е кръстен. Това е много яко обаче. Охо! За тебе. What the fuck? Бавно се обърна човек. На мен ми залаги. Лагна ме и нямаше как. Аз мисля обаче клиповете на CS може да ги правя на по 60p. Еверест. Да, аз го гледам него. Бате някакво отвънка, как се е стъмнило, имам чувство, че все малко, че е завали, ама много силно. Тук е слънце. Не знам, тук нещо ще е стъмнило. Взимай. Хора, искам да кажа нещо. Значи сега на 15 почвам училище, а това е... Поне и двамата сме седни клас. Аз може да не качвам толкова често екипа, защото съм малко средоточен към ученето. Колкото и тъпо да звучи. Ама трябва малко... Това си е доста сериозно, защото но от тази година ни зависи и къде ще учме и такива работи. Да, и аз, значи сега ще правя доста клипове през последната седмица и ще съм активен, но след това, като почна училище, не обещавам кога ще качвам клип, защото хода и на тренировки по футбол и много неща. О, изобщо... Ох! Добре, това те тресна обаче, брато. Да. Добре, аз пичагата си метам за слепяща граната, той изфучи с 600 и ме тресна.
Аз се чум къде си. Ма знаеш какво е интересното? Кое? Харесва ми като ги почнеш да ги убиваш тя на CSGO и ти става интересно, като почнеш да умираш ти стане някакво безинтересно. Шивано ти става. Така са слабите, ние не сме слаби. Бегай бе мухата. Котенце на Гибралтар. На Токсик скина. Ооо! То Токсик е добър, ми харесва и скина яко. Вие ли как беше застанал този наш? Какво ти кажа? Те обаче ни разбиха тази игра. Мога да се каже. Добре, те 90 като добре са ли на хай. С изпекаленото дърво. Трябва да погледнеш обаче. Къде си? После... И за тебе съм. После... И аз седи, да види. Някой като умре. Охо, стълби. Браво за малко. Аха, емка за мен е... Базилиск. Да. Ти къде си бе? И аз си вземах. Чакай. Има някой долу. На вратите ли си? Не, аз покарам тук. Съм Трябва да има някой. Охо. Добре, нямам бомба да заложиш една. То не го видях. Яко шит. Не го видях просто. Аз се са огръв чумото. Добре. Браво, бе. Ми свърши точно патрона като те пък. Нямаше патрони? Имаше още 20. Трима са ти на бе, внимай. Не са тука. На бе идва за тебе. Крис. Ще се кали. Идва. Откъде идва? Даме. И от двете страни има. Накъде да тръгнеш ми? Как се върти? На другата. Беса. Добре, аз имам само 20 патрона. Ето го. Ева нямаше как, то Видях. се прители му те пал главата. Не беше по главата. Нема, то тип там, помислих си, че ще паднеме. Да, и аз така. Защото то, като играе ТВ, по принцип взима последните вратки винаги. Окей, така, Глока седи добре всичко. Не знам, аз съм с моя компютър хора и просто... Не знам, всичко ми седи някакво много по-мазно на хай. Ти къде си бе, брато? Тръгвам бе. На Б ли тръгваш? Само че долу. На стълбите ли? Да, взмах един. Да, видях, аз съм зад тебе. Да, виждам. Стой от другата страна. Някакви сме мазни фекали. Тука, горе. Горе... Ето. Добре. Опа, сори, че го замах. Не, нищо. Трещи го става. Нали го взимах. Съм мазен. Къде стига? Вътре? Тръгвам, Па изчекаме, бе. Гадняр. Долу. Няма го взем то. Няма. Имам тръгна да презарежда. Тука... От всичко има. Не, защо ми взема випета? Бедняр. Га пукнеш. Да, я взема обаче. Да не повярвам. Духа ли с микрофон? Не. Окей. Яко е това помпа. Ние ги бихме. Окей, това е много яко се очакли повече. Да. Аз ще го харесам с 2 лайки. Така. Давай.
Добри две игри правим. Да. За сега добри са ни статовете. Двама стълби. Откъде виде? Тук никой на картата ли, човек? Да, аз по някой гейм, ама не ги видих. Пази си. Горе. Горе ли са? Нещо не виждам аз. Един е на вратата. Ти къде си? За теб. Опа, то добре го взема хедшот. Без диск. Така аз не виждам какво стрелят първо на първо. Охо, тук двама, тук двама. Аз сметнах Димка. Ти къде си? Чакай, те да не идват в гръб. Ме убих. Where are you? Ето тук. Да, бе, бата, те не избиха. Бегани. Идва. Това не е смисъл да избиха. Откъде е в гърб? Там нека. Да, аз го виждам на карта, но не мога да видим откъде идва. Добре, сега ако тръгнеш, може да го убиеш в гръб на... Стивам. Баш там, браво, Фери. И не може да го тепам. Нищо бе. Тия па само ни хулят. Мрази много така, като не мога да тепам някакво гръб. Аз уж хет ме набиха, но това ме мръдна въобще. Къде си? Бе, Yes. За тебе. тръгвам пак на чакалене. Не съм. Да. Да, ма няма никой. Охо! Ако беше това граната, добре може ни трябва. Охо, горе. Аз пък как метнах тази. Нищо, браво. Това нега мога да тръгнем. Добре. Стрелят ми. По гръб. Добре бе, бате. Стрелям го, то ми наби един хедшот и му тепа. Това го мрази му тази тъпа CSGO. Ето ги. На стълбите са всички. И отдолу идва. Много бех. Да бе. Ти 5 кила ли имаш, бе? А? Ти 5 кила ли имаш? 3. Не обърках ти се един. Добре я хвърли тази димка, между другото. Уж случайно, ама я хвърли добре. Така, окей. Къде си ти? Бате, защо така ми лаги идват пак в гръб? Тръгвам метам димка и ми залагва. Не знам защо така. Да, на димките лаги малко. Охо, виждам го. Тук има един пепелянка. Да, е пепелянката на хубава. АВП. Има такова на Фнатик ли са? Фнатик. Не знам какво се случва. Да не ми се смеят после някой. Какво? Бе. Взимаха го пича. Идва в гръб някакъв, ако си ти. Не, се оставам последен жив и се ме взимат. Мистер Фери си купи 4 артикула. Какво си купи ти? МК, пистолет, не пистолет. Ако искаш друг епизод, моя компетитив да играме. И може. Ако ти си края, разбира се. И ако нещо на него компетитив не го пуска, трябва да го прави. Ти днес ли качи и чана трябва? Охо. Да. Върват димка. Ето го. Окей. Жах. Добре, взех поне асист. А това Еверейс беше от нас, спаса от тея. Той помага на всички нещо. Помага той. Той като види кой бие и веднага там. С тия пъти, бе. Мразим ги такива. Играй. Добре, то Спаракъл с хубава стратегия има. Само леко поглежда през зима. Охо, видя го. Видя са двама.
Sparkles. То с пепеленката. Да. То Да не добре го може да изненада. тепа наш. Нашия то на 2 кръв и нашия не може да го... Поне един път. Изненада обаче. Аре бе, на 2 кръв бе. Какво ви... Те на нашите вата е, ако кажеш, не Много се малко яд. се паднах на човек. Ние аз да съм слаб, ама очаквам толкова пазле да не мога Чак толкова зле не сме човек. Да, на 2 кръв вате. На 2 кръв се взимават 4 човека. Ако не и повече. Не. Чак това повече не е. Добре бе, скиновете ми седят някакво много грозно бе. Аз па само се оплаквам. Ти колко чекина имаш, бе? Аз имам 2. Аз имам 4. Нещо. Откъде толкова много, ама ти 2 си взема, нали? Да. Добре, бе. Добре, то сега само да ми скочи отгоре. Чакай, И къде си? това ти ли си? Не, бързо. Чао, пичо. Ебе, оставаме. Ой! Аз не те виждам къде си. Що ти мреш? Те са един идва. Не. Добре, не можех да го убия. Добре, къде си? Това паса, бе. Братовчет, не можеш. Ти ядеш. Аз па презареждах да минем нагоре. Не, погоди. Те 6-3 ни разгубих. Ще връщахме в играта. Нещо за автомати, парици да въвете. Имаш ли ми дропнеш? Какво? Нещо. Няма да ги похартих. Поздраво от МП7. Как ти да е? Един ми дропна тук. Аз не гласувам за тук, за тези бот-доре изтриване Аз на гласувам. играч на Атими. Аз не гласувам за такива просто ти. Не мисля. Браво бе, за асист. Да, можех и... Не! Можех и нещо друго да взема, но... Взимахаме. Б база. Т база. Б база. Няма те, ни разгубих. Да. Ето пак говорим за това, ще има едно нещо. В гръб май. Това ти ли си? Не. То ти буза ли е? Взимахате вече. Мале, тука... Тя бате само 3 са умрели от... И от това Атими. Атими. Следвам, брат. Окей. Извинявам се, че се... Прозявам, но ми се спи. Ще хода там да покривам Криси. Значи той вече е мъртъв. Няма много си отдолу и от горе идват. I'm back, bitches. Брат, опитах се да те покрием, тък му бех тръгнал, но те отдолу идват. Епса. И без това падаме. Останаха си това Тими. Падаме. Да, и... Абе, малко бъгава, малко тъпо ме е килна. Това е друг въпрос. Давай, на ти ми ако ги вземе просто аз не знам. Какъв е то? Защо? За какво го изхвърляте, бе, папачи? Верно, защо? Не дъгави. И затова... идиоти. И както да е, приятели, надявам се този епизод на CSGO да ви е харесал. Ако е така, цъкнете лайк и може да се абонирате за моят канал, също така и на Криси канала, BG Крис.
това беше всичко от нас. Надявам се, ако ви е харесал